си, мисля, че играем Team Skywars. Ей, е. Някакъв друг с нас има. Да. Нищо. Нищо. What? Бързо взимай неща. 2 меча. 2 златни ябълки. Как ми краде? Аз се пробвам. Аз имам един енчантнат меч. Искаш ли го? Кое? Той с какво ти енчантнент? Ами, острота едно. Моето е острота 3 и острота 1. Ти ще си вземеш острота, ти че... Ела, Сашко. Да. Дръж. Така, имаш ли още дрони? Не. Ама имам лък. Аз имам енчантнат лък с отблъскване. Я виж, кирка имаме ли? Да, аз имам. Каква? Дървена. Анвар копай. И хито си целия диамант. Значи. Аз ще отдавам никакви. Аз съм с най-малко. Дръж. Защита. Чай си начупя експитата с това. Чакай аз моите. Някакъв ми даде. Стига. Някакъв ми остави тако с панталонки и аз съм целия вече. Ой, той и на мене даде. И аз съм целия. Маса. Целия българ ми даде. Аз ще му напиша пак. Дай ми ендър перли. Да, на мене. Той ми дай и на мене. На тебе колко? Мината. Мината. За коникът ни целите сме меч диаманти. Да. Аз съм с защита едно. Всичкото ми защита едно. И диаманти на меч и пустота едно. Ако си сня меча от едно, ще стане пустота две. Ще ичи. Ама тук едно. Така. И хора защита две. И си получил защита две работи. Да сме например от... Има ли тук такос? Наковалня? Има. Да, къде? Ще ми трябва много да си слея мечовете. Аз каската. По улицата, там да виж, ние сме само тримата. Пък има един деца. Тук има торти. Нещо да си ям пържурите. Я да чак. Я да си съединя аз това. Пустота едно. Трябва ли ми лапис? Трябва ми лапис. Аз имам. Ще ми дадеш ли лапис? Аз нямам. Дай да си скопая. Чакай. То тук майче няма. Има. Я. Може да ми вземеш. Ще ти го дам. Искам само да видя. Да, много има. Има само един прост чест, който съм видел вече. Имам полушака за отвара. Ама няма да ги бия във вас. В другите. Няма бе, човек. Тос много добър, бе. Кой? Тос? Колко ще
63. Закусави. Загуби ги ги трябват. Ги трябват. Диаманти не ми трябват. Трябва ми лаписа. Дай на мен. Аз съм първен на средата. Идваш ли с мене? Да. Да, като гледам... Чакай да идвам. Уи. Макстер. Аре. Тята, първата, виждаш ли с торта? Дето и като торта средата. Виждаш ли, нали? Не. Чакай. Да. Виждаш ли? Да. Ай, аз стоя на нея. Ай. Ета първо, долу. Аз не оцелих. Аз целих. Аз умрях. Аз ще гледам. Аз умрях. Добре, хора, ще се видим. Гласе. Чакай да спра, ще върна. Сега. Тук сме, хора. Добре, да. Виж колко хора има, пък те не са такова към. 3 сме. Да. Ще джъмпим. На мен е малко милаги. То човек тук, 100 човека. Няма как да застрелвам. Аз ще се спробвам да... Ти виж колко е 115 вече. Аз се пробвам да скачам, което няма стане, защото има 100 човека в лицето. Това е сега почва. А че се 5, 4, 3, 2, 1. И бах, че хората, човек. Ибане! Ай, бързо слиза, взема честите й. Ибане! О, и те са по-хубава. И те са по-към много, да. Цецо, О, аз имам 6 диаманта. 6 диаманта. Да. Аз имам една пръчка. Ако имаш вече... Имаме такова, дет пуска огън. Я пуска огън. Сега ще го... Майче са 6. Не чуй, къде си? Драгон, Да. ето аз. Да. Сашко, Да. дръж. Здесь. Аз ще го ходя вече. Имаш ли пръчки? Една. Оставя ще ступя. Едно дърво. Аз се идвам да ти дам другата пръчка да ми направиш такос. Диамантен меч. Направи си за тебе, да? Да. Сега няма ми направиш на мене, нали? Ще ти направя. Да. Ама аз ще си направих за мен една диамантена кирка, за тебе един диамантен меч. Защото с тази диамантена кирка още една ще купая. И зато съм ще ми си направих. Защото сега си купая диаманти. Имам 6 диаманта.
Взели меча да ти го дам? Не, Абе, човек наистина е. Кажи. не, Диамантите на нещо го взе. намерих го. Аз тук хвърлих. Да бе, аз го намерих. Как ма шасно, бе? Ти... Аз имам 28 диаманта. Колко? 28, 36 диаманта. Ще можем ли да си направим дрехи? Да. Ама не знам дали за един си сигурно ще може, но за всичките са много вредни. Би трябвало. Ай, тук е те мощи. Да, чакай, аз ще го изкопая, защото ти нямаш диаманти на кирка. Или желязо. И ето къде е мощи. И чакай, тук, аз тук съм много внимателен, защото падна и си губя диамантите. Трябва... Айде. Къде? А, тук. Ще може ли да си направим вече? Имам един стак диаманти. Значи ще можем. Така? Ще можем да си направим. Да, той иска 27 диаманта. Ама дали беше с меч? Не. 20 диаманта без меч. Един стак и 5 диаманта. Върви напред на мене. Ами да, ма чакайте. Коли има тук някакви? А, не. Чакай, как ме сплашиха. Да ги бъде. Те си пускат нашите. Които са тъпи, смазни думи. Те са нашите модите. Чакай сега правици. О, ако имах лапис, щях да си направя. На мене не дей ми прави нагръбник. Що? Защото аз имам. Ама виж си направих. Добре. Стай. Не е голяма загуба. Не, той бил такъв. Аз умрях. Да. Да. Оле, че аз тогава за какво ти на... Ай, почна. Тук сме. Тук са на великолепта. Окей. Кръвни се. Харесайте и до скоро.